Казвам се Иляна Лазарова и съм актриса. От днес в Лилия Трихология стартираме рубрика "Приказки за косата". Тук ще опровергаем някои митове и ще ви запознаем с факти за косата. Косопадът не е самостоятелна болест и няма такава диагноза. Всеки човек е страдал от косопад поне веднъж през живота си. Самата аз се преборих с този проблем и съм наясно какъв е пътя за неговото решение. Какво всъщност е косопада? Косопадът е форма на временна, частична или пълна загуба на коса. Сам по себе си косопада не е болест и не е диагноза. Той може да има различни форми на проява, като най-често срещаните и познати са андрогенна алопеция, алопеция ареата, телогенен ефлувиум и други. Най-важното е правилната диагноза за неговото лечение. Образно казано, косопадът е последното квадратче от домино ефект. Тоест, в тялото ви и извън него са се случили редица неща, които са довели до появата на косопад. Не започвайте лечение, без да имате правилна диагноза. А за повече интересни факти последвайте нашата страница.